балансирано и вкусно. Сега предстои да закусваме. Има всякакви глупости. Чоко попс, тъни попс. Тук има палачинки. Има гофрети. И тук има вилчица. Тук имаме пържени картофи. Картофено пюре. Един тон хляб. И отиваме към поп. Пилешки наденички, телешки наденички, агнешки наденички, кускус, домати пълни с сирене. И тук имаме яйчица. Да, може би от тях ще хапна. Обикновените неща, сирена, кашкавали, шунки, още сирена. Ау, халва. Черен мед. Каквото и да е това. Тук имаме плодчета. Мляко с ориз, може би. Ето на какво се спрях за закуска. Това са яйчица, малко крема сирене. Това е крема сирене. Това е, мисля, че е патладжан, паниран в сусам. Круасанче и томати. Много просто, лесно и недостатъчно, за това после ще се включа пак. Нямаше как да не пробвам и този мед. Взел съм си една поничка и кексче с някакви лешници вътре. Това ще е закуската и после ще се видим на обяд. Когато около мен има изобилие от храна, ми е много трудно да не опитам от всичко. Затова тренирам колкото мога и се стремя да съм максимално активен. Било то с плуване, дълги разходки или друга активност. Тук показах само малка част от избора, който имаше, но повярвайте ми, определено не е лесно да гледаш толкова много вкусоти и да се ограничаваш. И аз съм човек и аз хапвам от време на време малко по-нездравословна храна. В такива моменти гледам да се възползвам максимално от приема на въглехидрат, за да направя хубава тежка тренировка. Когато бях в Египет, бях направил не повече от 5-6 тренировки след няколко месечна пауза. Като цяло 2021 ми беше доста натоварена и аз и жена ми свършихме много неща и тренировките останаха на заден план. Сега, когато обработвам вече видеото, мога да кажа, че почти си възвърнах старите резултати в залата, чувствам се добре и отново мога да върна рутината си. В тази тренировка, която ви показвам в момента, няма голям избор от уреди, затова реших просто да направя някаква тренировка за цяло тяло с това, което е налично в залата. Импровизирах с някои упражнения, но останах доволен от направеното. В този контекст искам да ви посъветвам да не приемате отсъствието от залата или недобрата диета като края на света. Ще има и такива моменти, в които е много важно да запазите основните принципи и в 80-90% от времето да се храните с качествена храна. Дори ако хапнете нещо по-високо калорично, възползвайте се от него и с енергията, която ви дава, можете да се активизирате и вместо стандартните 8-10 000 крачки, да направите 20-25 000. Като освен, че няма да се лишите от вкусната храна, може да обиколите и на много повече места, там където сте или по принцип там където живеете. Тренировката ми не е нещо специално. Направих дърпане на скрипец с тесен хват, вдигане на дъмбели пред тялото за рамо. Отново скрипец, но този път за трицепс, с една доста смешна машина за гърди, която така и не разбрах защо трябваше да се клати напред-назад. Правейки повторение, изглеждах малко като от реклама на VS Teleshop, но както и да е. Направих и 3 серии по вдигане за прасец и, както можете да видите, приличат на солети. Това е обяснимо, защото не съм тренирал от доста време поради операцията, която си направих пролетта. Имах разширени вени и реших да ги махна, защото освен, че беше неприятно за гледане, често имах болки и доста голям дискомфорт. Сега се опитвам да възстановя тонуса на мускулите в подбедрицата, но аз така или иначе никога не съм имал кой знае колко голям прасец. Това е генетично и трудно може да се подобри. Това обаче не е причина да не го тренирам. Разбира се. Направих и още едно упражнение за предно бедро, отново на доста нелепа машина, но това е положението. След тренировката отиваме отново да захлебим. Нали, жена? Да. Сега се качваме към ресторанта. И ето на какво се спрях. Таджин, хумус, а това са палачинки, които са пълни вътре с кайма и отгоре имат кашкавал. Това няма да ви показвам, се тая. И супа от тиква. Това ще бъде обяда. Няма как и без един десерт. Взел съм си крем карамел, който между другото има малко шупли, за разлика от моя балансиран крем карамел. Можете да видите рецептата горе в дясно. Взех си крем карамел, защото иначе трябваше да си взема някаква мега маняшката захарната бутия
и да бъда уличен в лошо ядене, но си взех крем карамел. Иначе после ще се наплюскам с шоколадовите поти и така. Айде! Това не е много балансирано, но пък е много вкусно. Някаква шоколадова глупост вътре с бисквити, с ядки. No, thank you. No. За 18 път ни питат дали искаме масаж. Ние не искаме масаж. А това е Куба Либре. И то не е много балансирано, но пак е вкусно. Вече съм във водата и се опитвам да ви покажа малките гадове, които плуваха. Един арабски чичко, между другото, ми продаде спукан кълъв за телефон и докато се чудех защо картината е размазана, кълъфа се напълни с вода и прецака общо взето всички кадри. Все пак останаха няколко, макар и с лошо качество. Искам само да знаете, че заради вас съм дал 15 лева за спукан найлон. Така че ако не харесате видеото, на вас ще ви тежи на съвестта. Надявам се поне. Между другото, задължително при екскурзия на Червено море направете шнорхелинг. В хотела имахме малък коралов риф, в който имаше доста морски обитатели. Даже успях да ядосам един скат, който тръгна доста заплашително срещу мен, но аз избягах като женичка. Малко обаче се прецакахме, тъй като хотела ни беше само за възрастни и почти нямаше развлекателна програма. Затова по Байганьовски отидохме и до съседни хотели, където за сметка на това имаше доста организирани събития. Посетихме и още един хотел, в който имаше аквапарк. Но нямам кадри от там по обясними причини. Другата обяснима причина е, че се напих с шотове като казак, но това е отделен въпрос и просто не ми беше възможно. Тъй като се стъмваше доста рано, не беше разрешено да плуваме след 6, затова какво прави Валентин, когато му е скучно? Тук имаме грилована рибка за вечеря и там имаше утка. Сега ще кажа тази утка. Ето тази утка. Или иначе казвам патица, като правим някакви стекчи. Където стекчи. О, може да хапна малко такова. Какво е това? Кари. Кари ли? Чикън кари. Както би казал всеки индиец. Има тенца с нещо си. Това е пилешко, мисля, че. Канелони. Канелони. Мексикански ориз, какво не знам, оу, миди. Това е някакво телешко. Това са някаква запеканка с картофки. Тук имаме всякакви коктейлно направени предястия. И аз не знам какво е това. Тук имаме нещо с тахан. Някакви сосчета, салати, туршийка, разбира се. И отиваме вече към сладкото. Ще минем тук, че има по-малко хора. Тарталети. Това... Не съм сигурен какво е. А той не пише. Това ме прилича на крем карамел с някаква украса. Но не е крем карамел. Някаква тортичка. Тарт. Още някаква тортичка. Някакви други тъпоти. Онзи ден ядох това и беше брутално. Това майче на месо. И плодове. Между другото тия банани изглеждат зелени, но не са. Ето в крайна сметка на какво се спрях. Така, това е канелона. Една канелона или както се казва. Това е малко карфиол, паниран карфиол. 3 мили, вътре с някакъв микс от морски дарове. И пиле кари. Много обичам пиле кари, така че започвам. Нямаш как да мине без десерт. Не знам какво е това, но ми прилича на штрудел. Сега ще видим също какво е. Штрудел е, обаче не е вау. Шо да си взема друго. Ето, че се връщам с калиф. Това е калиф, а това е някакво нещо, което нямам никаква представа какво има вътре. И сега ще с кое да почна. Това е единства. Сметана и карамел. Ми... И това не се заслужава, кой знае колко. Да видим тук калифчето. Изглежда ми малко сух. Сух е, но е вкусен. Еми,
това е хапването за тази вечер. И един плод, който си взех на излизане, някой знае ли какво е това? Чакай малко тук на светлината. Нямам идея какво е това, който знае да каже. Накрая, разбира се, пирамидите, това за което всички ходят в Египет. Между другото, впечатлен съм от размерите и историята им, но останах неприятно изненадан в каква мизерия живеят хората там. Такава мръсотия не съм виждал никъде по света. Очаквах да е така, но определено това надминава очакванията ми. За финал мога да кажа, че храната беше страхотна, дори мога да ги сложа по-напред в класацията ми, дори от Турция. Пирамидите и Националния исторически музей са задължителна спирка, особено за хора, които обичат историята. Пазете си чантите, не карайте нищо на колела и се абонирайте за канала. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.